Колко рози трябва да ти подаря, сърце, живота и дома си давах само, за да бъда с тебе. Молех ти се, плаках ти като дете, а ти студено каза, че не ме обичаш вече мене. Хайде, хващаме ли се на бас? Хайде, хващам вас, че ще ти липсвам аз. Ти далеч от мене, не можеш дълго време. Ще ме търсиш някой ден. Запомни какво ти казвам и ще плачеш пак за мен. Но не, няма да